Здравейте, хора! Днес ще играем Майнкрафт. Може и някоя друга игра, но за сега... Не, няма да е Майнкрафт. Кое да е? Казвайте. Human for Flat, нещо такова. Казвайте, аз по-скоро бих избрал ето това. Обаче така се играеше. Да, така се играеше. Сори за звука, малко силен, нали? Да. Сори. Олей. Тук съм. Така, нищо няма тук да пипа. Хоп. Не. Защо? Поне това малко. Не съм чак толкова добър, както и те, но това ниво съм го минал. Ето. Така. Сега друга игра. Ето тази. Паркинг Про. Не съм много добър, както и те. Важното е да я играя, нали? Така че... става да си играе, да ви кажа само. Добра е. Свалих си от Tutu App. Ако искате да го намерите, просто пишете в Google. Извинете, просто пишете в Google Tutu App. И цъкнете второто. Не първото, а второто. Извинявайте, рекламка има. Така. Ами тук има. Не, няма. Купувам. Такива неща. Плеер. Така. Тук ми трябват още 3. Да, точно 3. Значи от това тук 2. Или от това е 1. И от това е 1. И от това е 1. И както кажете. Може това некъде. Така. Сега чакаме да заради. И както виждате, трябва ето тук да се паркира. Аз съм с този прекрасен мустанг. Въпреки че има и много други хубави колички. Ох, мале. Много се изнесох, ама твърде много. Голяма работа, аз наръчно исках. Както и да искам да снимам поне на повече игри. Друга Roblox. Така. Сега чакаме да зареди Roblox. Той е малко бавен, но както и той. Ето такива неща тук имам. Не знам защо, хора. Ако знаете, просто ми пишете. Сега по някое време може братовче да ми дозвънне и май трябва да спирам клипчето, но просто не се знае. Сега нека да видим някоя добра игра. Така... Бутон. Тази е добра. И то прекалено добра даже. Сега чакаме
казах, чакаме да заради самата игра. Find the button. Сега в момента е червено. Не може нищо да се натиска. Мале. Тук е много опасно, хора. Да го приете в реалност. Само в игрите. Защото видяхте ли? Паднах. Някой си е взел пица. Чувате ли? Как викат пица? Сега какво ще? Какво? Мале! Не! Не го видях. Много напрегнато. Не. Ах. Да, лошо е. О, what the fuck? Може ли? Искам да ме пуснете там долу. Сега че пуснат нещо и точно ме удари веднага. Ракети. Трябва да спазим от тях. Рече, че те не идват по централното, ама идват и не трябва да ги докосваме. Което е ужасно. И така. Сега гледаме тези отдолу. Как ще се справят? Не си взяла чашката. Не искам. И така, почват да става по-бързо. Умират. Не знам, че пуснах нещо. What? Опять стенки. Блин. Окей. О, не. Загубих. То долу няма никой. Така като гледам. Има. И то много. Искам тази стотинка, не мога да я взема. То живее. Оле! Искам тази червена монета. Искам. Някой ще се прецакат. И добре, тук само седим и чакаме да свърши времето. Моля, как умрях? Тук трябва да се качим по този паркур. Аз се качвам по зеленото, както и те, каквото искам. О, не, сериозно ли това? Аз тук няма да се спускам. Дали? Тук мога да ме. Не! Мале! Добре, както и да е. Да, чак взема са да седнеш.
Ой, искам на това, и аз искам на това, пускай ме. Искам и аз на този паркур. Аз тук ще вървя само по края. Окей, не знам какво трябва тук да се прави. Но честно, не знам. Оу. Това взема демидж. What the fuck? Чека! Моля! Къде? Разбрах. Където стане оранжево, там не трябва да се стъпва. Разбрах, хора. Значи, ако се пускате на Find a Button, или както искате го наричате, и да се падне това, трябва където стане кафяво да се мордате на другата страна, където си е обикновено бяло. Окей. Блу. Това мислям да е от цялото видео. Благодаря, че гледахте и бай-бай.